Кой е най-големият ти страх? Кой е най-големият ми страх? Ами, може би като всеки човек, дълбоко заложено подсъзнателно, имам някакъв страх от устаряването, от смъртта. От устаряването като устаряване физическо, не толкова, невъзможността, а като... да правиш нещо. Да, невъзможността, може би да достигна до един момент, в който няма да имам физическата възможност да правя това, което правя сега. Да правиш. Важно ли е за теб първото впечатление? Важно е, но не е основно, защото аз честно кажа, има хора, които са много сензитивни и много могат да определят един човек по първо впечатление. Да. Аз не съм от тия хора. Аз много често се лъжа от първото впечатление. Еми, има и второ за целта. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Не, твърдо. А какво е луксът според теб? Времето. Свободното ти време. За мен е лично. Така, следващ въпрос. Кога плака за последно и за какво? О, този въпрос е страхотен. Последния път, когато плаках, беше по повод на подаръка, който... Да, сутринта на 60 годишнината ми, когато ми поднесоха тази книга. И тогава дъщеря ми каза, от много години насам за пръв път те виждам да плачеш и да замълчиш повече от 2-3 минути. Така, коя е последната книга, която прочете? Последната книга, която прочетох, е на един роман на Юнас Юнасън. Ох, той е страхотен автор, наистина. Така, мото, девиз или цитат, който следваш? И въобще имаш ли такъв? Мото или девиз, който следвам? Ами, не знам дали следвам някакво мото или девиз, но моята основна философия е работа, работа и пак работа. А малко удоволствие няма ли? Еми, те си върват нещата, но за да можеш да си вървиш напред, трябва си работиш, да си работиш, защото ако работата ти е удоволствие и ти работиш нещата с любов, тя всъщност не е работа. Всъщност нямаш работа.